Идвай да ядем. Току-що изчистих, така че си събуй обувките отвън. Добре, мамо. Готови за кацане. Стефчо! Мама не ти ли каза да се събуеш отвън? Да. Мама се постара толкова много да изчисти къщата. Как ще се почувства, когато види това? Съжалявам, татко. Да, знам. Хайде да почистим заедно. Май не беше много лесно, нали? Да. Виж, ако беше послушал мама, изобщо нямаше да ти се налага да чистиш. Стефчо, когато ти казваме да направиш нещо, то е защото те обичаме и искаме най-доброто за тебе. Какво учихме на семейното поклонение? Ето тук, в Ефесяни. Коя е тази глава? 6. Точно така. Браво! Тук пише какво очаква Йехова от тебе. Деца, това се отнася за тебе, Стефчо. Бъдете послушни на родителите си, за да ти бъде добре. Затова винаги трябва да слушаш мама и татко. Вечерята е готова. Идвайте. Хайде, да вървим да ядем. Добре. Оп! Премести го ей там. Добре. Бип, бип, бип. Спри. Какво? Бип, бип, бип. Щеше да ме блъснеш. Извинявай. Пусни топчетата. Оле, каква бъркотия! Време е за семейното поклонение. Вземи си книгата. И събери тези топчета, някой може да се подхлъзне. Винаги трябва да слушаш мама и татко. Браво! Толкова си послушен, гордея се с теб. Хайде, Стефчо, татко ти и сестра ти ни чакат. Лили, какво виждаш на тази картинка? Вече всички сме тук. Да се помолим и да започнем семейното поклонение.